Така, пътя към село. Ето, лунен пейзаж. Ето Европейски съюз, клуб на богатите. Даже ако може да проброите дупките, ще черпя. Така, европейска България. Ето този телефона продължава да пада, няма проблем. Но държа да ви покажа. Така, километър и половина непроходим. И после всички реват, селата празни, няма хора. Какво се случва? Какво да се случва? Ето, виждате сами. То човек и да желая да желая да живее на село, ако трябва да пътува 9 часа до работа, така, тук, да, има шанс. Клуба на богатите е така. Както и очаквах, пътя отново е наводнен. Супер. Така. Тук всичко е на фантазия. Европроекти, евроглупости явно не са стигнали до този път. Или са стигнали до на някого в джоба. Тук вече е по-европейски. Така. Няма много дупки. До тук беше европейския път. Представете си сега, ако някой пътува всеки ден, защото аз не идвам всеки ден до моето родно село. Ето, така. И искам да питам, не ви ли писна? Явно не ви е писнало. Щом търпите още. Ето. 5 минути, километър и половина. Така. Тук завиваме към селото. Това е входът на селото.
Така, в следващото видео и в селото. Бомбардировките. Чао!